С този нивелир, който се слага на пода, се проверява дали е хоризонтална циментовата замазка в едната посока, в другата посока. След изпълнени циментови замазки на всеки наш обект, трябва да се провери качеството на изпълнението. Въпреки че се проверява и в момента на изпълнението, последващата проверка е от съществено значение. Правим я последният начин. С този нивелир, който се слага на пода, се проверява дали е хоризонтална циментовата замазка в едната посока, в другата посока. Същата проверка на циментовата замазка правим във всяко едно помещение на обекта. След като установиме, че циментовите замазки са изпълнени качествено, вече може да се изпълняват настилките, които са предвидени във всяка една стая и помещение на даден обект.